За направата на това японско яйчено руло ще разбия 3 яйца. Добавям една супена лъжица соев сос, една супена лъжица бульон даши, половин супена лъжица сладко оризово вино мирин. Добавям около 30 грама поешка шунка и една червена пиперка, нарязани ситно. С помощта на спрей намазнявам японското тиганче, наречено емаки яки набе. Наливам част от яйчения микс. Намазнявам и повтарям всичко отново, докато миксът свърши.